И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Барито и сега ще ви кажа как да смените версия на Minecraft. Някои просто не знаят и искам да им помогна, защото един ден на едно видео се молиш да му помогнат и ако гледаш тук, ето точно за това правя клипчето, точно заради тебе. Няма нищо сложно в сменянето на версия, просто цъкате на това. На Minecraft иконката ви. Тая игра я снимах в миналия си клип. Ще имам епизоди и сезони. Ще снимам с различни хора и на Minecraft може. И значи пишете си името и така, някакво си име там, каквото и да е вашето. И добре, отиди тук. Ето. Отиди тук на 1.7.10 е примерно сървъра, правите си го, цъкате play и си играете. И това мисля да е за този клип, защото просто е глупо. Не разбирам защо е толкова трудно. Няма значение, ако е харесал клипа, дайте палец нагоре, а пък ако искате още, за повече се абонирайте. Чао!